зад музея Земята и хората на булевард Черни връх също има обособена зона, където... Добра е според Лайс. От това ще зависи каква ще бъде програмата му след това. Но целта е да има и демонстративен матч в Саудитска Арабия. Ето не трябва да казвам каква точно ще бъде програмата. Продължава открити урок. Вече с коментарите около Яник Син и неговата приятелка. Той по-тази стива. На Григор, че се включи в тази инициатива и именно това е жеста, който му връща сега.
физически да проведеш мача, нещо, което виждаме сега вече с напредването на годините, той го прави по най-добрият начин. Това е малко по-различен удар. И точно с това изненада Джоко. Един от подавачите. Сто добър втори сервис. Тук Джокович се забърква в неприятности и само късметът му помага. О, обратно. Наистина. Не знам дали не трябва да поставим червена точка. Но Джокович поведе порото, като се съплече така в доста екстравагантен начин и сега покани Григор да стори същото. По-първо. Темпото на играта се наложи спирането. Към съблекалната. С Андре Агаси. И с това са от Джере, когато видеше, че има проблеми, а накрая Джере се отказа на US Open. Демонстративен матч между Григор Димитров и Новак Джокович. Гришо сервира на първата точка. Това ни е право и тежеста, както е при обикновен тайбрек до 7. Хвана в кач. В Рим през 1987 година. О, тук левичар се появява. Джокович има... Променя му се погледа, като види левичар срещу себе си. Страхотен тактически ход. Гришо пусне левичарче срещу Джокович. Знае слабото му място.